Здравейте, фенове на Ремонти, в това видео ще ви покажа как трябва да режете тръби, защото когато ги очертавате, виждате, не винаги линията стана много хубава. Затова, за да може да ги отрежете прецизно и сряза да стане чист, ви е необходима една рисунка от вашите деца. Слагате си рисунката да обиколи тръбата там, където трябва да отрежете, и от задната страна да се срещне листа на 0, наравно. Когато листа се срещне така, вие знаете, че целият сряз ще бъде супер равен. Виждате, тук при очертаването съм мръднал малко. Взимате си малко хартиено тиксо, залепяте и след това с помощта на вашия молив окс можете да очертаете. Прибирате си в кубурчето и след това, когато разлепите, вие ще имате много права линия вече. Виждате, нещата изглеждат доста по-различно, отколкото преди. Така вече си режете по тази линия и нямате абсолютно никакъв проблем. За целта си използваме защитни очила, знаете, и ъглошлайфче, което да отвежда целият прахоляк в прахосмукачката, за да може да режете вътре във вашите клиенти, да не им цапате и съответно и вие да не дишате излишни боклуци. Че почваме рязането. И виждате колко добре е срязана тръбата. Продължаваме и със следващата. Перфектно срязани тръби. Вашия автоматичен молив на окс можете да поръчате още сега от линка в описанието. Когато ви се изхъби острието, тук си имате острилчица. Гледайте какво става. Не случайно този молив е с номинация за най-добър инструмент. Можете да си го подострите. Има различни пълнители за него, може да го сменяте. Три закопчалки тук да не ви пада, когато си го сложите на панталона с кордура. Вашите защитни очила на окс, които са много здрави и много удобни, ще пазват очите ви, можете да ги поръчате още сега от линка в описанието. И ако искате мултифункционален ъглошлайф като този, с 3 различни приставки за смяна, можете да поръчате още сега от линка в описанието. Следете ме в Facebook, Instagram, YouTube и TikTok, работете умно, а не трудно.